колкото по-малко протеин ядеш, толкова повече мускул ще качиш. И знам сега какво си мислиш, то пък какво говори и дай ми само секунда и нека ти обясня какво имам предвид. Повечето хора си мислят, че трябва да приемаш по 200, 300, дори 400 грама протеин на ден, че да имаш резултати. Но това всъщност не е вярно. Проучвания показват, че ако вземеш теглото си и го умножиш по 1,6 до 2, то толкова грама протеин трябва да приемаш на ден, за да градиш мускули. И вече след 1,6 до 2 грама протеин на килограм лично тегло няма почти никакви ползи. О, и ако искаш списък с 20 най-добри източници на протеин за заети мъже, които нямат време да готвят, то коментирай протеин под видеото. Истината е, че вместо да ядеш повече протеин над тази норма от 1,6 до 2 грама на килограм лично тегло, е по-добре да си кажеш твоите любими 3 думи. Яш повече въглехидрати. Те са основният източник на енергия за твоите мускули и съответно ще имаш много по-силни тренировки. Освен това, повече въглехидрати значи повече плодове и сладки продукти, което ще направи твоето придържане към плана много по-лесно. И на всички кето фенове да им е сладко. И моля те, слушай следващия път, като ти кажа, че